Майче, няма да е лошо да спрем и да се поприказваме с Том, каза Семен. Не съм го виждал от вчера. Без да изчака отговора, той свърна и подкара към оградата на обора. Спря колата, сложи ключа в джоба си и слезе. Хич не знам къде може да е Том, каза Клей и се запъти към обора. Понякога в събота отива в града, а понякога не отива. Колата му е под навес, трябва да е наоколо. Този, който работеше из къщата и обора, излезе от една барака. Къде е мистер Том? Попита Клей. Долу на пасището е, каза Френк и посочи зад градината и овощните дръвчета. Там долу ще го намерите. Прескочиха при портата, оградата на обора и тръгнаха през градината. Зеленчуците бяха източили и растяха добре. Зеленчуците се бяха източили и растяха добре. Семен спря и измъкна един морков. Избърса пръста с ръка и започна да го еде, като отхапваше големи парчета едно след друго и ги смачкваше на каша с челюстта си. Том не се виждаше никъде по пасището, но до рекичката имаше обор. Тръгнаха към него, като стъпваха внимателно по извитата пътека за кравите. Клей спря на вратата и погледна вътре. Том беше там, каснал на едно столче и гледаше през една цепка в стената на обора. Не ги беше видял. Ей, Том, защо за Бога надничаш през тази цепка? Каза Клей и се навери да види Том отблизо. Том скочи на крака и лицето му се изчерви. Не знаеше какво да направи, за да скрие смущението си. Нищо, каза той и се опита да се засмее. Семен прескочи обора и се навери над цепката. Назърта на няколко минути през нея, като затвори едното си око и присви другото. Не виждам нищо, освен гората отсреща, каза Семен. Изправи се и погледна Том. Но все още се чудеше какво ли може би се вижда през цепката. Том не се опита да обясни. Брей, майка му стара, какво има бе, Том? Попита Клей. Наведи се и погледна през цепката в стената. Затвори едното си око, присви другото, но пак не можа да види нищо, освен боровете. Има ли някой отсреща, Том? Попита Семен. Том поклати глава и се опитваше да ни гледа в очите. Просто понякога си идвам тук и си седя така. Замъкна той. Замънка той. Няма много работа, да се седя и гледам през цепката. На времето все си намирах работа, но сега предпочитам да се седя тук. И да гледаш нищото? Попитал удивено Семен. Вярно, че отсреща има само дървета, ама има и нещо друго, не знам какво. Брей, майка му стара, каза Клей. До сега не съм знаел, че правиш такова нещо. Че в това няма смисъл, бе, Том. Няма, каза Том. Чини ми се, че няма смисъл. Но въпреки това го правя. Семен седна на едно от столчетата. Тогава видя тамаджаната, която през цялото време стоеше подпряна на стената. Чини ми се, че ще се покажеш добър съсед с тамаджаната, а Том, каза той. Та нали е за това, заповядай. Семен пи дълга глътка от царевичната ракия и сложи тежко дамаджаната на земята. Подът на обора беше от гола земя и затова дамаджаната не се изчупи. Прикара опакото на китката си по устата и я облиза. Заповядай, Клей, каза Том. Нали за това съм я направил? Няма смисъл да я правя, ако и никой не ми я пие. Докато Клей и Том пиеха от дамаджаната, Семен се премести на стола до стената и навери глава към цепката. Няколко минути седя и гледа през нея, с пресвито око. След това вдигна глава и погледна малко глупаво другите. Вижда ли се нещо, попита Клей. Нищо особено. Тогава мръдни малко и аз да погледна. Клей седна и погледна през цепката. Не се виждаше нищо, освен дърветата от другата страна на пасището. Оградата отсреща, която заграждаше другата страна на пасището, беше от бодлив тел, а стълбовете разцепени борови клонове.
разцепени борови колови. Видя всичко това, видя всичко това от пръв поглед и нямаше нищо друго за гледане, но продължи да гледа през цепката, сякаш виждаше нещо, което не беше виждал никога преди. Накъде сте се запътили, попитат Семен. Към училището. Затам тръгнахме, но ми се чини, че няма какво толкова да се види в него. Не, каза Том и замърда неспокойно на стола си. Няма нищо особено там. Поне аз не съм видял нищо особено в него. Обърна се да види дали Клей е свършил да гледа през цепката. След като почака малко, колкото може, той стана и отиде при него. Какво има, попита Клей. Вече дойде моят ред. Той бутна Клей от стола, седна и притисна лицето си до стената, там където беше цепката. Мръдна глава малко вляво, после я наведе с 1 сантиметър, след това застана неподвижно. Виждаш ли нещо, братовчере, каза Семен. Том не каза нищо. Той си пина каквото му се полага сега. Ще се пина каквото ми се полага сега, а не по-късно, каза Семен. Взе тамаджаната и отпи тежко. След като свърши, подари я на Клей. Няма да има никакъв смисъл да ходим сега в училището, каза Семен и поклати глава към Клей. За какво точно ще ходим горе? Училището си е същото, каквото си беше, съгласи се Том. Семен тръгна нервно из обора. Спря до Том. Не дей заема мястото през цялото време, каза той и го бутна. Позволи на ближния си да хвърли едно око от време на време. Том стана и потърси даманчаната. Че не мисля, че не е имало нищо за гледане, което толкова да ми хареса, каза Семен и нагласи окото си до цепката. Клей се облегна на стената, извади хармониката си, изтърси я от парченцата тютюн и плява и я прикара бързо по устните си. Тя даде звук, сякаш се беше спукала автомобилна гума. Клей засвири. Имам си едно момиче. Семен се око залепено за цепката, взе да тактува с крак по гола земя. По голата земя. Това е най-прекрасната дупчица в целия свят, каза Том. Често си идвам тука, сядам си на стола и си гледам цяла сутрин. Няма нищо за гледане, майка му стара, освен дърветата и може би стълбовете от оградата, но не мога да си отделя погледа, пък още да пукна. Най-чудното нещо, което съм виждала през живота си. Сема се настани по-удобно на стола. Нищичко няма за гледане, каза Том, а пък виждаш целия свят. Да гледаш през стената на обора е по-хубаво от всичко друго, което ми идва на ум. Поседиш малко и току виж, не можеш да се махнеш. Просто хваща човека. Седиш си тука, присвиваш око и гледаш дърветата и си мислиш такава глупост вършиш, но 5 пари не даваш. Искате само да седиш тука и да си гледаш. Семен продължаваше да бие с двата си крака в такт с хармониката. Краката му не вдигаха никакъв шум по голата земя, но той въпреки това продължаваше. Беше тя с жълта рокля. Клей свиреше, сякаш от това зависеше животът му, а Том от време на време изпяваше по някой стих. Когато не пееше, те наникаше под носа си. Семен посегна към стъклената дамаджана. Ръката му я търсеше в кръг, но тя беше извън досека му. Не преставаше да гледа през цепката дори за секунда, за да погледне къде е дамаджаната. Хич не мога да ти помогна, проповеднико, каза Том. Трябва да дойдеш да я намериш. Време е и аз да погледам малко. Тези очи за мен те бяха. Том изпя един стих и спря, за да заговори отново. Трябва да дадеш възможност и на другите да погледат от време на време, проповеднико. Семен стана от стола,
без да помръдни главата си. Стоя там, неверен, докато Том го избута от пътя си. Любовта за вечерта е. Разкарай се, проповедник, каза Том и го избута окончателно. Семън седна на другия стол и разтърка умореното си ляво око. Примигна няколко пъти и взе отново да чука с крака. Пи дълго и остави дамаджаната на земята до Клей. Това е най-фамозната дупчица, която съм виждал през живота си, каза Семен. Можеш да гледаш през нея цял ден и да не се измориш. И ако се върнеш на другия ден, хващам се на бас, че ще изглежда все по-добре. Има нещо в гледането през цепка, което нищо друго на света не може да ти го даде. Това е първото ми четене от 14 глава на Ерскин Колдуел, пътуващият проповедник от 1935 година. Говоря за интернет.